Някога сте искали да преведете аниме на български, но не знаете как. Попаднали сте на правилното видео, защото днеска ще ви покажа как да преведете аниме на български език. Така, нека да започваме с програмите, които ви трябват. Да, така. Първата е Handbrake. Втората е iSub. За всяка програма ще има линк долу в описанието. Така, тук теглите това. И третата програма е Free Download Manager. Тази програма просто тегляте анимето. Ако знаете някоя друга, може да си изтеглите друга, но аз предпочитам тази. След като изтеглите всички програми, това е Free Download Manager. Така. Аз го имам изтеглен, както виждате тук, така че няма да го тегля отново. След като го изтеглите, отваряте iGSUB. Натискате тази папка и тук си търсите епизода. Ето го. Така. После идвате видео, Open Video. Търсите вашето видео, нали, вашия аниме. Епизод. Окей. Тук ви препоръчвам да натиснете Show Original, защото, да кажем, например, тук преведете така и забравили сте какво е английското изречение. Затова по-добре го натиснете това, защото така не може да го забравите. Също така ви препоръчвам, нали, да го направите на Edit, Vert 45. Така е по-приятно за четене, по принцип. И вече почвате да превеждате. Така, ще се върна след като преведа аниме епизода. Така, преведох епизода. Както виждате, този епизод е 460 реда. Така, след като преведете епизода, натискате Файл, Save Subtitle as, Save. Така, отваряте Handbrake, натискате Файл, търсите аниме епизода, не аниме субтитрите, а епизода. Натискате MP4 и го правите на MKV. Така, отивате на видео, от 30 го правите на Same as Source, Constant Frame Rate и го правите тук Encoder Preset, го правите колкото си искате, аз винаги го правя на Super Fast. Encoder Level 4.1. Друго не барате. Отивате на субтитри и натискате ето този хикс. За да може всичко е това, да се махне, след като натиснете хикса. После Tracks, Import субтитри и тук си търсите аниме субтитрите, които сте превели. Ето, после натискате Burn In, защото ако това не се натисне,
аниме епизода няма да има никакви субтитри. Затова винаги гледайте да го натиснете. Burn, Start Encode. И вече чакате. Тук може да, нали, Save As, тук вече може да промените локацията, където искате да запазите аниме епизода. Но аз винаги го запазвам тук. Така. Ще се върна след като се енкодне. Така. След като епизода ми се енкодна, ще го намеря. Така. След като се енкодне, това трябва да се... そうえ、魔物の生態系の変化はどうだった？はい。 Ако искате да качите епизода някъде, ви препоръчвам да го качите в TubeBG. Регистрацията е супер лесно, така. Добавя се от тук файл. Тук пак се търсите епизода. Така, докато чакаме да се качи, ще ви помоля, ако имате въпрос, да ги зададете долу в коментарите, ще отговоря на всеки един коментар, ако не сте разбрали нещо. Също така, ако ви е харесал туториала, моля да харесате видеото и да се абонирате, за да не изпускате другите ми видеа. Така, видеото се качи. Тук, както искате да се казва епизода, например, е готово. Аз по принцип не слагам описание. Категория аз избирам анимации и добави видео, обаче аз няма да го добавям, понеже го качвам в друг канал. И това ще е за всичко за този туториал. Абонирайте се, харесайте, коментирайте и до следващия път.